Cocan Sergei Trofimov, Rusia. Чемпион категория 50 килограма, Стоян Стоянов, Спарта Пазарджик. Татами Ноунда, излизат състезателите в категория 38 килограма. Венцислав Чернев, шампион, Deep Pride. Победител Сергей Трофимов, Русия. Да излизат категория 27. Вадим Андреев, Русия, Балинов, Ставен. Татами Ноунда за следваща среща, Светослав Костадинов, Илинден, София, и Ивелин Иванов, Левски, София.